сега почваме играта. Пътни знаци. В момента сега. Тръгваме да търсим момичетата. Ето забелязваме един знак. Да. Поне така си мислим, че е знак. До правилното решение, но сега ще разберем. Но не, това не е знак. Това е гати знака. Продължаваме напреде. Но това пак не е знак. Сега ще погледнем къде има знак. Сега имам обикновеното чувство, че наближаваме целта. Но целта се отдалечава в момента май. Добре, правилно отговор. Сега сме на трета скорост, но когато искаме може да стане на 6. Но ние знаци не виждаме. Добре, трябва да има знак. Да, но няма никъде. Значи не са тръгнали на там. Това трябва да скачим в бокс. Ще знак. Това е гадното, че винаги чак където са отишли, там слагат знак. Мимо, какво правиш там? Значи мерси, че ни подсказват, че са надолу. Добре, къде са тия знаци? Никъде няма знаци. Значи сте провалили играта. Щом ще излезна. Дами и господа, това е един от нашите участници в състезанието. Нима някаква си там. Мария, бе. Така, продължаваме. Значи, според мен, да ти кажа частно моето мнение. Ето един знак, ето го знака. Сигурно Тръгваме напреде. Несръчен го е написал с лява ръка и десен го. Но сега ще разберем малко да се като като арчета. Нещо много коли има, дами и господа. В момента сега ще ви покажем как се играе на Пътни знаци! Но мисля, че подминахме знака. Това не е ли пръчка знак? Не, мой уважаеми приятелю. Неприятели, смлят. Неприятели, смлят. Господа, мисля, че наш участник Мима нарочно се отказала и е нарисувала знака, за да може да нас заблуди. Да, точно така и аз си мисля. Но сега ще разберем, може би с спирката. Или... Така е. Ето го следващия знак, който е малко бъркващ. Който може би е надолу нагоре. Ето. Но сега, според мен, ако бяха надолу, щяха да нарисуват знак надолу. Но ще да е по-долу, затова че значи трябва да напреде логически. Дами и господа, ето го следващия знак. О, значи... Това е объркващо решение. Но според мен съм къде тъкна, че трябва да е то. Или ще да бъде на центъра на пътя. Бях съм бил много умен, бе. Дами и господа, нямаме никакъв опит. Нашето проследяване в играта Пътни знаци. Не може да са тук, защото такова човек. Това няма къде да нарисува друг знак. Какво това? Това е гад смукам. Тогава и ние да ходим от къде не можем да рисувам никъде знак. Я провери къде видим да няма нещо. Дами и господа, влизаме в тъмната зона, така наречената Драковската зона на нашето село Рудник. Област Бургас. Може би са върхи. Минало там аз не много да мога да проверя. Качваме се тук по... Но не, тук няма нищо. Дами и господа, трябва да знаете, че това го правим само за вас. Документираме това. Така как се казва, моят приятел предаване на живо от място на събитието. С вас бяха... чакай още не съм намерил. С вас ще бъдат все още. Чакайте, дами и господа, тук да слезем по един стръмен склон. Много стръмен, защото е много опасно.
да ни изкочат и да ни стреснат, да паднем, да умрем. Приличам на шишо бакшишо. Така, нека да потърсим изоставената гора на село Рудник. Нарича се така, защото на скоро време тя беше изоставена. Но тук ги няма. Но сега чакай да снимаме и себе си, не само да гледаме. Да, дами и господа, това съм аз, вашия водещ Камен Николов. А това е моят приятел Иван Генчев. Киров, извинявам се. Чакайте ме да си. Сега тръгваме. Това е уважение към мен. Ние ще обиколим цялото село, бе, мен. Не на теб, на мен. Така е, продължаваме и правим обиколкото в стартовото място. В момента си мисля, че сме пълни глупаци и трябваше да се върнем. Така е, понеже, дами и господа, ние... Малко глупавички. Много глупавички. По компютърите сме спецовино на тези улични игри ни набива. Да, много CS играем. Така е. Така че, ако искате някой добър сървър за CS, зомби, Крисис, IP на самия сървър е 78.83.40.180 2.27.016, дами и господа. Това е уникален зомби сървър. Ако искате да посетите нашия сайт, то е http://no-servers.com /. Аз се изморих. Повярвайте ми, аз ще съжалявате, ако искате CS. Променяме малко темата, защото обиколихме вече половин село, а момичетата още ги няма. Приятеля, кажи колко е часа. Чакай сега, приятели, да ти кажа мои best friends forever. Не, forever не. Ето тези светлини, които виждате, са нашите скромни, шибани, прецакани от целия свят улични осветления, които не стават за нищо. Сега ще ти кажа в момента, че сега е точно. It's time is now. 8. Тоест, да, 8:30. Да, господа, търсим от 8 часа. Половин час вече ги търсим. И цялото село може и вече да са... Дали сме на някои места пауза, за да не ви бъдем толкова обтекчени. Продължим да отечаваме вас. Аз ще мукна малко, защото се изморих и устата ми пресъхна. Аз на мен ми се пекае, ако си жаден. Но това не е краят на нашето шоу. В момента ще ви покажем как наживо ги разкриваме. Това няма да се случи. Скоро време. Но сега ще минем по другия път, който може би е по-верен от този. Който аз мислех да тръгна, но моя глупав приятел реши да страда нагоре. Според логиката, мисля, че... Ето ги! Ето ги! Стой! Спрете ги! Стой! Хванати сте! Визневера! Дами и господа, по-напред те бягат, сега, но не знам дали ще може да ги видите. Предаването Камен и Иван, за това, че може да гледате наживо как гоним момичета. Някои от тях, които вече са бременни и са просмукани, пришибани и бани през цялото село, дами и господа, просто не знам като да го обясня. Свали си малко ръката като снима. Ето ги, дами и господа, приближаваме се към тях. Те са виновните в случая, покрай който... Чакайте. Това ще е просто невероятно, моля да поизчакате малко, че... Моля, свали камерата по-надолу, че се притесняват, сега в момента няма как просто... Това е шоуто на събитието. Ето ги, задават се на хоризонта. Това са нашите момичета. Готово. Ето ги, дами и господа, това е просто невероятно.